Добър ден, дами и господа! Днес реших да направя поредното видео на темата пандемия, скердемия и така нататък. Тъй. Какво искам да засегна с това видео? Най-напред, нека да започна така. Нямам отговор още на първото видео. Нито един медицински работник не се е появил да каже ти си в грешка, имам и човек, заповядай тук, ела да си направиш експеримента. Чакам, нека да се покаже този медицински работник. Ако има нужда някой да му помогне, да му препрати това видео на този медицински работник, който бръщолеви врелени кипели, нека неговите врелени кипели да се срещнат с моите врелени кипели. И да видим кой ще излезе сух от басейна. Okay? В който ще скочим. Така, това е моята призовка към него. Тъй, идеята на днешното видео е, искам да ви поясня някои нещица, до които аз съм се добрал като информация, защото аз съм човек, който обича много да бъде информиран за всичко. Не защото съм клюкарен, а защото обичам да се информирам и да уча неща, които не знам. Okay? И по този повод не е мое твърдението, но всички около мене твърдят, че знам много неща. Но не съм аз този, който го казва, хората около мене го казват. Има дърпат насам натам да прави не само хладилници, и много други работи. Окей. Да не се отклоняваме от темата. Така. Дали ваксината помага и какво точно прави? И защо, каква е целта на заниятието на тези хора? Защо искат да вакцинират цял свят? И защо поставят тези решения, тези предложения на хората, или се вакцинираш, или няма да ходиш в супермаркет или така нататък? Сега ще ви обясня. Тези ваксини са натоварени с наночастици, нанороботи, от тези филми, които сме гледали в миналото. С скептицизъм сме ги гледали тези филми и сме си казвали, това нещо няма да стане уал. Сега е момента, в който живеем в тези филми. Сега ние участваме в тези филми. И най-вече хората, които получават тези ваксини, ще бъдат първите, които ще участват в тези филми. И това няма да са филми, това ще бъдат на живо шоута. Така. Какво става, как работят? Когато постъпят тези частици, когато бъде някой човек вакциниран, тези наночастици биват манипулирани през радиовълни, на която честота работи пета генерация интернет или така наречения 5G интернет. И целта им, значи програмата, която те ще получат най-напред е да отидат във всяка една клетка и да изтрият информацията от ДНК-то на хората, как да се конструират имунни клетки. И всички, които са получили ваксина до този момент, са без имунна система, тяхната имунна система е на нула. Така, и преди да продължа, защото знам, че много хора искат веднага доказателство, аз ще им дам доказателство. Доказателството е следното. Спин. Болест спин няма. Чел съм много работи по отношение на спин. Проверявах постингите, нали, това, което има в Калифорния, в Сан-Франциско, Калифорния, има два института, които са към тези институти има ресърч лаборатория. Тези институти произвеждат медицински кадри за тези лаборатории. Единствената им цел в живота, единственото нещо, което тези хора ще правят след като излязат от този институт, е да търсят, да правят експерименти и да доказват какво, как, що, къде, кога, има ли, няма ли спин. Okay?
И аз съм чел техните постинги и до този момент не бяха намерили нищо и когато аз лично реших да ставам доктор и постъпих в училище и започнах спор с моята дъскалица по биохимия, и тя вика, но имало било AIDS. И аз отидах на този сайт с телефона си и показах, викам, бихте ли прочели това тук на цялата аудитория? Това не съм го писал аз, нито го е писал бай Пешо съседа, дето коси тревата на махлата тук. Това е официална информация, която е написана като файндинг, което от цял институт. И не са минаха няколко дена и тази информация беше недостъпна за всеки един. Трябва да си доктор, трябва да си сложиш медицинската информация, за да прочетеш това нещо. Така. AIDS няма. Спин. Така наречения български. Така. Как установяват в болница, как нарочват някой, има ли или няма спин? Взима се кръв. Разрежда се до степен, по принцип това, което знам, аз цифрата на разреждане 400 пъти го разреждат кръвта, за да могат да приборят и пръскат на едно стъкълце, което има квадратчета. Okay? И броят колко кръвни клетки има в дадено квадратче и колко имунни клетки има в това същото квадратче. И ако имаш по-малък брой имунни клетки в това квадратче, в някои от тези квадратчета, казват, човека има AIDS, има спин. Okay? Това е пробата. Така. Ако това не е теста и ако аз не съм прав, че хората, които получават ваксината, са без имунна система в момента, накарайте ги да дойдат с вас. Ако трябва да платите, платете някой лев. Предполагам, че не е много скъп тест за спин. Нека да си направят един тест за спин, да видим какъв ще бъде резултат. Аз ви давам гаранция, че всеки един, който е вакциниран и се направи тест за спин, ще бъде позитивен. Окей? Това е моето доказателство към хората, които имат вече ваксина поставена и са решили да си поставят и допълнително ваксина. Окей? Така, защо го правят това тези хора? Защото по този начин те ще могат да контролират тотално света. И естествено, ние сме прекалено много, за да бъдем манипулирани от толкова малко хора. Това означава, че тези хора те не трябва да спят ден и нощ, трябва да някого нещо да го правят. Я да го лекуват, я да го трепят. Така. И тези същи наночастици, които са вкарани в телата на хората, които са вакцинирани, те могат да вършат невероятни геройства. Невероятни геройства. Значи някой, който има рак, неговия рак може да бъде излекуван от същите хора, които могат да го убият. Това е силата на тези наночастици. И затова искат целият свят да се вакцинира, защото тези, които им ходят по гайдата, ще бъдат тези, които ще бъдат излекувани. И вече, когато останат прекалено много, нали, като премахнат всички от тези, които говорят срещу тези, една дума да му кажеш наопаки, това няма чука на компютъра и айде без тебе. И въпреки всичко ще останат прекалено много хора, които да могат да бъдат манипулирани от тези малко хора и ще почнат да избират кой да мре и кой да остава. Така. Едното на ръка. Другото на ръка е другата цел на занаятието с тези ваксини е премахването на способностите на хората да се размножават по начина, по който се знае, че хората могат да се размножават на този момент, което е през полов акт и чрез раждане през бърт канал. Хората, които са се вакцинирали, ще загубят тази способност, ще загубят способността си да бъдат плодовити, да могат да заплождат, да могат да бъдат заплодени и да са в състояние да раждат. Децата ще бъдат произвеждани в специален инкубатор, в специална лаборатория, която е инкубатор. Взема се клетка от дадения човек
И тази клетка се манипулира ДНК-то й. И от една клетка, взета от даден човек, може да се конструира човек, който без да ходи на училище може да бъде доктор, може да бъде електротехник, може да бъде радиотехник, водопроводчик, автомобилен механик, какъвто човек им трябва. И това дете няма да ходи въобще, няма да знае, че съществува такова училище. То ще се роди, то ще бъде произведено, то няма да се роди, то ще бъде произведено в тази лаборатория и ще има всички тези способности от момента, в който тръгне да ходи само. И експерименти вече са правени. Доказателство има ли, няма ли? Има. И това е от много години го правят това нещо. Тези експерименти са правени. Имаше едно дете, което беше на 3 години, то не можеше да стигне пияното, трябваше да го подигнат, да го сложат на стола и му сложиха няколко възглавници. На 3 години дете свири на пияно класическа музика. То не може да чете още. Знае нотите на класически изпълнения и свири като професионалист. На 3 години. Okay? Това е което ги чака. И ако някой си мисли, че това изглежда много добре звучи, може би ще ме направят електротехник, ще ме направят да знае. Ще те сложат в гроба. Това е което ще направят с тебе. Децата, които ще ги произвеждат, ще ги ползват тези привилегии. Хората, които приемат ваксината, единствената привилегия, която ще имат е кога ще решат тези, които манипулират цялата тази система, да ги пратят на ония свят. Окей? Та така. Това е повода. И много хора твърдят, говоря с много хора и те викат, как можеш да приказваш такива работи, има вирус, хората се разболяват, умират. Към да, никой не е казал, че няма вируси. Това, което казвам аз, че няма COVID-19. Няма делта вариант. Няма COVID SARS-2. От кого умират тогава? Умират. Някой да е живял вечно? Умират. Много хора са умирали и продължават да умират от най-различни болести. Защо си въобразяваш ти, че на теб ще ти кажат точно истината от кого умрял еди кой си, при положение, че ако в смъртния сертификат напишат, не знам в България как е, но в Америка, ако постъпиш в болница и починиш в болница, ако трябва и с помощта на доктор, и напишат в смъртния ти акт, че си починал от COVID-19, болницата получава $110,000, от които 38,000 отиват за доктора. И остатъка вече кой къде се е грижал, кой е правил за него, всеки получава по едно парче от тая сума и част от тая сума остава за болницата. И им обяснявам, за това е единственият повод никой да не умира никъде на друго място, освен в болница. И ако трябва да му бъде помогнато да умре, разбираш ли? И защо никой не умира в парка, разхождайки се, защо никой не умира, ходейки за риба, бивайки на плаж? И на такива места умират хората. И по улиците умират, и в магазините умират, обаче на този етап, на което са надокарали, ако падне някой в някой супермаркет и всички хора ще избягат навънка, никой няма отиде да се опита да му помогне на този човек. И това е целта на занятието, да се провали патриотичното чувство, ако мога да го кажа така, един към друг. Той човек падна, чака да отиде да му помогна. Като падне някой, всеки вика, той сигурно има COVID-19. И го да го няма. И този човек, който е паднал, ако наистина има някаква болест, дори да е умрял, дори да е получил сърдечен удар и да е умрял, тъй като всички ще избягат, никой няма да е наоколо, хората, които работят до супермаркета, се обадят на линейка, линейката ще дойде, ще го натоварят в носителката, ще видят на място, че е умрял, но никой с погледа ще каже, товари го в носилката. Товарят го в носилката, носят го в болницата, скриват го някъде за известно време, никой няма да знае кому се е случило на този човек. След 4-5 часа пишат му смъртния акт, починал от COVID-19. Това е което става в Америка. Болницата получава $110,000. Разбираш ли?
Затова никой не умира на улицата. Защото ако умре някой на улицата или в къщи, никой няма получи една стинка. Ще работят за този дед клати гората. Yeah. Това е, което мога да ви кажа. Да се надявам, че ви е харесало видеото. И до следващото видео. Да се надявам също и, че няма да го спрат, защото едно ми спряха вече на английски. Българското видео още стои, затова реших да направя и това видео, да видим какво ще му се случи на това. И както и да е, предния път, тъй като направих няколко видеота и съм натоварил съм не точно това, което исках видео, въпреки че и двете видеота горе-долу един и същ смисъл имат, но съм натоварил грешното видео, така че ще помисля дали да го изтрия и да пусна другото видео на негово място, защото ми се струва, че ще бъде излишно да пускам две видеота, които са почти идентични. Почти идентични. В едното просто малко повече подробности има. Окей, добре. До скоро. Чао.